тази страна. Ясно не искаш ли? Има триката. Аз и аз това казах, ама. Така трябва да държим нагоре. Айде аз ще го държа. Обърни снимката. Операторите! Да се запали. Хайде, ела да палиш малко. Хубаво го разгъня. Той се разгъня от въздуха, сега да не го скъсаме. Да не гори. Просто тут бая ще трябва да го поддържим. А така. Окей, дръж. Държа. Ще е яко. Чакай да му снимам усмивката. А така. Когато самичък поиска да литне. Да, трябва да погори малко. Да. Използва се, чувствам го. Нали? Да. Още малко, още малко. Да дигнеш малко нагоре, мога да дойш отдолу. Не тук падам към мене. Подръжте го малко. Не, още не е готово. Не е готово, не е готово. Ето държи там. Държи си я пали. Държи си аз пали. Ое! Малко към тебе дръпни. Използва се, чувствам го. Да. Още малко, още малко. Само да дигнеш малко нагоре, мога да дойш отдолу. Не ще падам към мене. Подръжте го малко. Ауч! Има вятър. Желаете ли си? Да! Готови ли сте? Готови? Да. Чакай, дръжте още малко да се топи. Да. Добре. Аз си пожелавам. Защото иска да излита вече. Да. Иска ли вече? Което си е пожелал? Хайде. Пускай го. Сме се пожелали. Да. Пожелал.
Хайде! Айде. Колко е яко, колко е яко. Чао, смайли. Стига. Пожелание? Да. Колко е яко. Чао, смайли. О, супер, супер. Виж, вятър, затова така е мисля. Не знам как. Видиш колко е готин. Оля, за нова година пак ще се късне. Късно лято ми.